какво става хора, само преди да почне клипа, ще 2 двамата победители от Giveaway. всеки от тях ще изпочели по 2800 v така че сега нека да заредим всички коментари, е естествено ще напълно рандом, ще напълно лежит, имаме 945 юни коментара, което е наистина доста, сега нека изтеглим първия победител, и първият победител е... Ники Кирков, така че браво, ти си първия победител, сега нека да изтеглим и втория, и втория поител е Alex08 така че браво е на двамата честито, така че сега ще ви пиша или вие пишете, няма значение за да се разберем как се получите вибоксовете сега, пратно гледане на видеото и коста става хора, днес ще ви покажа 5 начина с които може да се увеличите FPS в Fortnite. Само преди да почнем, ако сте нови и ви харесва правя, може да се абонирате за канала. Също, ако този клип е бил полезен, може да оставите по едно лайкче. И също, ако искате да ме съпорните, може да ми използвате кода Кохимо едно в Fortnite. Ай там ще понесна благодаря на всички хора, където го използват. И коментирайте дали този клип е бил полезен и дали искате други такива клипи в бъдеще. Сега, нека да започваме. Начин номер едно е доста елементарен, трябва да си играта. За да се играта трябва да отидете в Epic Games Launcher да си компютър, след това да отидете на Library и като видите играта си да отидете на 30 точки и да натиснете Uninstall и след това отново да се изтеглите. И да, знам, че Fortnite е голяма игра, почти 70 гигабайта е, но ще се струва. Естествено, в зависимост от интернета ви, ако имате хубав интернет, игра ще ви се изтегли доста по-бързо, ако имате по-слаб интернет, игра ще ви се изтегли доста по-бавно, но се струва, защото най-вероятно имате много натрупани ненужни файлове на компа, които затурмозяват Fortnite, защото има постоянно дейт в играта и доста тези файлове вече не са нужни. Свачка си играта, тия файлове ще се и ще останат само най-новите файлове, които ви трябва. Така че това наистина е нещо доста полезно и със сигурност ще ви помогне с FPS-а по малко Второто нещо, което мога да направите е да си спеете записването на реплейте за да го направите, това нещо, просто оставяте, е да си в настройките да склоните малко надолу и като видите реплей да спеете и трите опции. Аз лично използвам реплей, затова не съм ги спрял, но ако ви не сте ютубър и не ви интересува за реплеловете си, просто може да ги спрете, това ще ви помогне наистина да доста, защото докато играете, играта всъщност не нали записва реплеите, така че като сте ги спрели, няма да го има това натоварване. Така че наистина, ако ви интересува за реплей, по-добре ги спрете, за да получавате повече FPS. Така, хора, за третата стъпка ще говорим за всички настройки в играта, които може да промените. Заполучайте по чае Започваме първо с Windows мода, най-добре е full screen, след това на резолюцията, най-добре е 1920 на 1080, това е нормалната TNTP резолюция, но ако искате може да намалите, естествено ако са на по-ниска резолюция, би трябвало да ви лагва по-малко да получавате повече FPS, но според мен 1020 на 1080 е най-добрата опция спрямо другите две. После на лимит на FPS-а, това се зависи от вас, аз съм си го сложил на 144, но ви моля да го намалите да го увеличите, това няма никакво значение. После на Graphics това като цяло ново ниво бърка в момента, обаче графикс в бърка много. Първо, имаме нов бутон, който е Auto Set, където ще ви направи автоматично най добри настройки и като цяло това не ви е нужно в момента, така че просто не е нужно да го натискате. Първо, имаме 3D Resolution. Това нещо е много, много важно. Според мен е най-добре да имате 100% тук, но ако искате да го намалите, естествено, може да го направите и ако го намалите, би трябвало да ви лагва по-малко и да получате повече FPS, но играта ще ви изглежда доста по-гадно. Така че вие се решавате, но според мен е най-добре тук да играете на 100%. После ми View Distance, много-много важна настройка, според мен трябва да играят на Epic тук и за всички други настройки просто ги спрете или ги направете на най-низкото възможно. Да, играта ще изглежда доста по-гадно. Но ще получавате така най-много FPS. Даже ако искате мое да намалите и View Distance на най-низкото възможно и като цяло така получават най-високия FPS. Така че сглежда малко по-гално играта, но ще получавате повече FPS. После на място имаме Advanced Graphics първо висинг, аз пуснам да игра с спрям висинг, ви му го пуснете. Motion бор, трябва да го спрете. Това нещо цяло не ви помага по никакъв начин, той че просто го спрете. После имаме Direct X вържан. Това нещо сега е много важно, защото имаме две опции. Имаме Direct X11 и имаме Direct X12 Beta Имайте предвид, че на 12 та все още е Beta, Така че със сигурност ще има някакви проблеми в тази версия, което е напълно нормално. Но съм виждал, че някои хора всъщност тази версия им помага и получат повече FPS, някои хора им лагва много с нея. Така че вие се решете като цяло, пробвайте, тествайте и вижте с коя двете версии върви най-добре. Просто ме ти пиша, на 12, все още е бета и е нормално да има понякога проблеми. После ме алал multi-thread рендеринг, това нещо е много важно и според мен трябва да го пуснете, но... но има една ловка. Ако имате хубав процесор, със сигурност трябва да пуснете тази настройка, но ако процесорът ви е по-слаб, може би ще трябва да изпрете, защото може да ви лагва. Сега тествайте, пробвайте, без значение какъв процесор, просто пробвайте да ще ви лагва, ако сте я пуснали, ако ви лагва, спете, ако не, се оставете пусната. И друг нещо, за което искам да говорим, това са драйверите на видеокартата ви. Много, много важно нещо. Ако имате видеокарта на Nvidia, си изтеглите GeForce Experience, защото оттам се апдейтвате драйверите на видеокартата. После като го изтеглите, трябва да идете на драйвери и тук ще видите, ако имате налични драйвери за апдейтване. Аз може не съм ги апдейтнал, но ще го направя след като свърши този клип така че да, тук се апдейтвате драйверите, като цяло това просто ви помага и няма нужда да не го правите, отнема доста малко време за да се направи. Естествено ще има линк към GeForce Experience долу в описанието, ако не сте го свалили, да го свалите. Да, като това е просто много важно, апдейтвайте се драйверите на видеокартата. И да, хората, това беше клипа, надявам се тези 5 начина за подобряване на FPS, да са ви помогнали, ако е така, следите по лайк, че абонирайте, коментирайте, аз да Хилон и се видим следващия път, тъй че до тогава, бойс.